Данчо, оди застани до табелата, те снимам. За 20 път, за 20 година, така че добре дошли. Както каза вашия ръководител, своеобразен юбилей имате. Заповядайте. Кутините от Симитли се наричат Бабубяни. Празника им е Сурва. Те празнуват по стар стил на Василов ден на 14 януари. Обикалят селото, за да гонят злото при тях също. Персонажите са същите. Те представят сватба, мечката се бори и гази стопанина за здраве, част от групата се скожи и представляват съвременни персонажи, падали, горски, бирни, кандидат, кметове.